Здравейте всички, аз съм Сашката Башката и днес ще снимаме нов клип на Майнкрафт. Ето. Това е скина на сестра ми, чакайте да го променя. Така. Ето, това е моя скин. Така и да почнем ново сървайвълче, което ще го кръстим. Как да го кръстим? Супер фак. Супер фак. Си да ще го напишем тъй произволно това. И да почваме от това. На дърво, сериозно. Чакай се правя малко настройките. Това тъй. Сплит контрол. Ще включа, ако не ви пречи. Ако ви пречи сплит контрола, пишете в коментарите, защото бих могъл да го махна. Ако има гаден звук, се извинявам и другия път ще го оправя. Между другото сме на версия 1.14.0. Може по-нататък да си апдейт на версията. Обаче за сега ще остана на тази версия. Ако лаги или нещо друго, без проблем ще ви отговоря в коментарите. Ще прочета всички коментари, ако има такива. Тей. Аз съм на 13 години и това е първият ми клип на Майнкрафт, поредицата, която качвам. Която снимам по-скоро, защото още не е качена. Ябълка, саплинки, мина. Ще направим един крафтинг тейбъл. Съжалявам, че играя на телефон от легендарки. Още доста ще има да поиграя, докато направя легендарка. Една кирка. Едно. Две. За меч. За брадва. За кирка. Лопата и сега за една печка. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи, правим си първо печката. Значи, меч, кирка, брадва. За лопата не ми остана. Чакайте. Къде? Знаете, много ми е светло тук слънцето и затова не виждам много добре. Тъй че сори, ако нещо... И лопата. Да си вземем крафтинг тейбъл. Ако съм ви твърде тих, пишете в коментарите, може да го оправя. Чакайте да ида на по-светло, на по-тъмно де, защото ще умрат. Ето. И да слизаме до... Това. Това е голяма мина. Чакайте. Ето. Тук ще мога да... What? Fuck you. Fuck. Wow. Go. Намерих го. И сега ще стана първи левел. Пишете какво може да се поправи
Извинявайте за този лаг. Просто програмата, с която снимаме, е малко нестабилна и затова. Ете. Оф. Как да се печатвам. Не, fuck you. Не. Трябва да ям нещо. Не. Fuck you! Отивам сега пак в минута. Този път няма да умра. Къде бях тръгнал? А тук е имал айрон. Ми работите. Взеги първи лева само си отново. Много съм си първи лева. Си подреди работите. Тей. Тук кращен тейбъла. Ами... Да, торчове имам бе. Торчове не си правих от бързината. Готово. Да взема айрона и да идем да експортнем пещерата. Ако е твърде голяма, най-вероятно няма да експортнем цялата, обаче. Или пък може тук да седим малко от няколко епизода, докато експортнем цялата. Клиповете няма ги правя много дълги, някъде 15 минути ще ги правя. И съжалявам пак, ако лаги случайно. Просто не правя нарочно. Надявам се клиповете да ви харесват. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се, ако искате, разбира се, и се насладете на клипа. Един път видях едно малко зомби, такова от уния гейчетата. Ях кокошка! И не му идва така, кокошката лети, идва да ма би този зомби. Се помините, отде идват тия кокошки, как се спалват, не знам. Ама направо... Един път, докато се лозя в лодката, едно зомби зад мен, ама аз не го виждам. Чай, нещо се бъгна. Аз не го виждам и гледам само зад мене лодката, в лодката зад мен е зомби. Направо нито ма би, нито нищо. Аз накрая спрях и го убих, ама беше готино. И съжалявам, ако качеството е лошо, просто... Това не. С тия бъгове. Вижте програмата, с която снимам. Тя е... Това е. 8 минути е клипа, значи още малко. 15 минути да стане клипа и го свършвам. Така... Сори наистина за това. Наистина много съжалявам. Ще гледам да го оправя. Много съжалявам. Надявам се да не ви пречи особено. Та смена сега ще я да експлорвам. Абе, да... Няма псом, ай. Няма псом, няма. О, айронче, колче. Много хубаво.
После ще се върна на работите, ги взема, само да освети малко така, че да не ми е тъмно и готово се да им всичко взема. Кола се чуя дали го събирам и така ще няма го събирам. Той е много важен. Сори. Трети левел съм, майко, трети левел. Само от кол. И един паяк и едно зомби. Въпреки че умрях. Това е новия ми скин, ако искате да го видите, ако искате не го виждайте. Сега ще ви покажа. Това е. Monster Gamer. Това съм аз, Monster Gamer. Имам и други клипове, ама те са малко по-такива. Нямат особено много лайкване, абониране. Ако искате, може да ги проверите. Единия е как да си инсталирате Minecraft 0.13.0. Другият е... Какво беше? Забравих. Напишете ми името в YouTube търсачката и най-вероятно ще ви излязат. Това е лошо. Това е лошо. За сега съм на камъни, защото не ми се сега пече айрона. После ще го изпипа. Пети левел съм брал на мене. Пишете, ако искате да включа звука. Чайте. Не ми е удобно и те. Тук да бъде крафтинг. Окей, извинете, че спрях да говоря, просто се унесох. Докато играя Майнкрафт, аз не обичам особено да говоря. Тъсмина е доста голяма, тук още айрандам. Тъсмина е доста яка. С изключение на оная лава, дет ма уби. Не обичам да оставям някакви работи, тъй че просто може да си превъртите клипа, ако искате. Или пък не дейте, ако ви е готино да гледате как копам. Първите епизоди ще е тъй, защото нали трябва ресурси да си набавя. Но после като се поразвия малко и си накопам доста ресурси, ще спра да копам и готово. До едно време, докато пак ми свършат и пак отивам да копам. Ще е хубаво, ако намеря диаманти тук, ама не ми се вярва много. Тук е светло. И да видим тук. Айронче. Спаунер! Това е лошо. Не, това е добро. Обаче, чайте. Ще да правя. Колко минути е станал клипа? Окей, спирам клипа до тук. Чайте, сега ще спра чудовищата. И... само за малко ги спирам, само докато спирам клипа. И довиждане!